Мечката е норо на двора. Тоа е една береќа. Така, така. На напред, на напред. Не, и ја за магарето. Магарето, магарето. Магарето, прави го магарето. Туш. Туш, дуки мечи на рана. Друго не, прасно не ја дева. Запил. Нема грешно. Граф и зик. Баш граф и зик. Некој друг, некој друг за шужучка. Земи това, запине. Нема само отровна останов. Друго нема. Отровни. Само отровни. Да го ерезни и да го фрни. Да, да, да. На мечката, да го дадим на мечката. Да, дете треба. Да го на мечката. Од когато кога викаш ела дедо Петре, ела да видим да чуј хубав врав. Најпотре го да те посетам. Три години мина. Последната телеграма слушам тебе слушиш сега. Ќе ти искарам мечка да норо на двор. Това е над берегет. Нека. Аз така. Нека ни погледа. Тако ви е таа мечка бе. Добра ни сасе, троско сти арджи, коло по повчето, стилко карпучето. Стилко карпучето, тачо гаштарчето.
Pa ću ga štarčeto, mi to Jokovčeto. Mi to Jokovčeto, na čokačušeto. I on udi? Pa zaju ti svi, smo mi na tisura. Tam sa kvanali, gulema ta mečka. E, malenka, kada gledam, vako? Gulema ta mečka, malenkija rađa. Hiru ti reću, čorba ti je dano gara. Usešam da ga se uplašite, mada desno. Smrda desni mu stak. Слушай, сега, нещо ти ми се оплаква, ще преди си били воле от диско, верно ли? Има да го. Легне ме, братове, ти знаеш колко хора ви дава по-добре. Леле, ме, ти знаеш колко хора ви дава по-добре. Нема да има грешка, да знаеш, ще ти изцери, ще ти изцери, леко така. Брат, братко, само леко го пипай. Леко така. А, така, сега да виж колко свежи ти си. О, стига, стига, мая. Стига, стига, да знаеш, дядо Петре, лили, се до сега 16 години, гледай. Се до сега 16 години. Да знаеш, дека дядо Петре лоша стока не кара никога. Вие ни хубава стока, вини се. Я му покажи, като беше млад, как се любиш, аз сега да го. А, видиш ме? Ако види, ако не е, ако не види, ако не може да гадим, че не вземе. Действително, ако не така, така. Ира Деричо! Thank you.